Здравей! Аз съм Деси и ти благодаря, че си тук. Добре дошъл в това пространство на спокойствие и безопасност, до което само ти и моят глас имаме достъп. Йога нидра, или още наречена йога на съня, е практика, която предизвиква пълно отпускане на физическо, емоционално и ментално ниво и ни помага да се справим с напрежението, преумората и стреса. Йога нидра е като съзнателна и будна почивка. По време на практиката не е нужно да се концентрираш. Просто следвай гласът ми и осъзнавай всяко преживяване. Позволи си да оставиш настрани всички мисли, ангажименти и трудности. А сега застани в легнало положение и се нагласи колкото е възможно по-удобно. Завий се с одеяло и нека има опора под главата, така че брадичката да не бъде по-високо от челото. Раздалечи стъпалата си и ги остави да се отпуснат настрани. Ръцете са леко отдалечени от тялото с длани нагоре. Нагласи одеялото, дрехите и позицията си, така че да можеш да практикуваш йога нидра, без да се движиш и без да усещаш физически дискомфорт. Нежно затвори очи и ги дръж затворени. Осъзнай цялото тяло и го отпусни. Обърни внимание дали в тялото усещаш дискомфорт и напрежение и ако е така, регистрирай къде е това място. Насочи вниманието си към това място и дишай от него. Всяко издишване издишвай и напрежението. Осъзнай цялото тяло и се настрой, че в следващите минути практикуваш йога нидра. Практиката йога нидра се състои от акта на чуване и акта на чувстване. Единствено това е важно. В йога нидра функционираме на нивото на осъзнаване и на нивото на слушане. Кажи си на ум: аз няма да спя, само ще слушам гласа. Повтори си отново: аз няма да спя, само ще слушам гласа. Дай си малко време да се успокоиш, като започнеш да забавяш дъха. Поеми дълбоко въздух и докато вдишваш, почувствай как из тялото ти вече се разлива спокойствие. Докато издишваш, кажи си на ум: отпускам се все повече и повече. Отпускам се все повече и повече. А сега осъзнай звуците в далечината. Осъзнай най-далечните звуци, които можеш да доловиш. Нека слухът ти да функционира като радарен, който търси далечните звуци и ги проследява за няколко секунди. Мести вниманието си от звук на звук, без да се опитваш да идентифицираш източника. Постепенно премести вниманието си към по-близките звуци, към звуците, които са най-близо до теб.
Сега си припомни стаята, в която се намираш, без да отваряш очи. Визуализирай 4 стени, тавана, пода, тялото си лежащо на пода. Виж тялото си лежащо на пода. Осъзнай и усети физическото си тяло лежащо на пода. Пълно осъзнаване на тялото лежащо абсолютно неподвижно. Разви осъзнаването си за всички физически допирни точки на тялото и пода. Осъзнай естествения си дъх. Осъзнай дълбокия, естествен, спонтанен дъх. Не се концентрирай, защото това ще наруши естествения процес. Усети как дишането ти става все по-бавно, все по-дълбоко и равномерно. Усети как всяко напрежение от тялото и съзнанието изчезва все повече и повече. Докато слушаш гласа ми, приемаш всеки друг звук, който достига до теб, просто като фон на моя глас. Фон, който постепенно избледнява и изчезва все повече и повече, докато потъваш все по-дълбоко и по-дълбоко всяко едно твое вдишване и издишване. Вдишване и издишване, докато се отпускаш все повече и повече. Тялото ти вече е напълно отпуснато и неподвижно и всяко желание за движение изчезва. И най-малкото движение, най-малкото потрепване, премигване или преглъщане, всяка моя дума ти помага да се отпускаш все повече и повече, докато дишането ти става още по-бавно, още по-дълбоко и равномерно. Не е нужно да правиш каквото и да е. Няма нужда да следиш смисъла на думите ми. Няма нужда дори да се опитваш да се отпускаш още повече. Можеш просто да си позволиш да се наслаждаваш на това приятно състояние, в което тялото и съзнанието ти се отпускат все по-дълбоко. Всяка моя дума се приближаваш все повече и повече до едно все по-приятно и отпуснато състояние, защото всеки има нужда от почивка. Продължи да ме слушаш и осъзнавай дишането си. Практиката йога нидра започва сега. Кажи си на ум: аз ще практикувам йога нидра. Няма да спя. Ще практикувам йога нидра. Започни да осъзнаваш цялото тяло. Повтаряй бавно на ум името на всяка част след мен и едновременно осъзнавай тази част. Започваме с дясната ръка. Осъзнай палец на дясната ръка. Втори пръст. Трети пръст. Четвърти пръст. Пети пръст. Длан. Задна страна на дланта. Китка. Предмишница. Лакът. Мишница. Рамо. Подмишница. Талия. Хълбок. Дясно бедро.
коляно, прасец, глезен, пета, стъпало, горна част на ходилото, палец на десния крак, втори пръст, трети пръст, четвърти пръст, пети пръст. Насочи вниманието си към лявата ръка. Осъзнай палец на лявата ръка, втори пръст, трети пръст, четвърти пръст, пети пръст, длан, задна страна на дланта, китка, предмишница, лакът, мишница, рамо, подмишница, талия, хълбок, ляво бедро, коляно, прасец, глезен, пета, стъпало, горна част на ходилото, палец на левия крак, втори пръст, трети пръст, четвърти пръст, пети пръст. А сега задната страна. Дясно рамо, ляво рамо, дясна лопатка, лява лопатка, дясна част на седалището, лява част на седалището, гръбнак, цялата задна страна. А сега предната страна. Връх на главата, чело, дясна вежда, лява вежда, междувеждие, десен клепач, ляв клепач, дясно око, ляво око, дясно ухо, ляво ухо, дясна буза, лява буза, нос, връх на носа, дясна ноздра, лява ноздра, горна устна, долна устна, брадичка, челюст, гърло, дясна ключица, лява ключица, дясна част на гръдния кош, лява част на гръдния кош, среда на гръдния кош, пъп, корем, долна част на корема. А сега осъзнай целият десен крак, целият ляв крак и двата крака едновременно. Осъзнай цялата дясна ръка, цялата лява ръка. А сега и двете ръце едновременно. Осъзнай цялата задна страна, цялата предна страна, цялата глава. А сега едновременно. Осъзнай краката, ръцете, задната страна, предната страна, главата. А сега едновременно. Осъзнай цялото тяло. Осъзнай цялото тяло. Осъзнай цялото тяло. Осъзнай цялото тяло
и осъзнай пространството, което тялото заема. Осъзнай тялото и онова пространство, което тялото заема. Тялото и пространството. Осъзнай цялото тяло и пода. Цялото тяло по отношение на пода. И в същото време осъзнай допирните точки на тялото и пода. Това са едни много финни физически точки между тялото и пода. Почувствай допирните точки между задната част на главата и пода. Плешките и пода. Лактите и пода. Задната част на ръцете и пода. Седалището и пода. Пръстците и пода. Петите и пода. Осъзнаване на всички допирни точки между тялото и пода. Усещане на всички точки едновременно и еднакво. Продължи с ясното и отчетливо чувстване на тези точки, без да заспиваш. Премести вниманието си към клепачите. Почувствай допира между горните и долните клепачи. Почувствай ясно точките, където те се докосват. Увеличи осъзнаването си между клепачите. След това устните. Насочи вниманието си към линията между устните и пространството между устните. От устните премини към дъха. Насочи вниманието си към естественото вдишване и издишване. Почувствай как дъхът се движи по канала между пъпа и гърлото. При вдишване се издига от пъпа към гърлото, а при издишване слиза от гърлото към пъпа. Пълно осъзнаване на дишането. От пъпа към гърлото и от гърлото към пъпа. Не се опитвай да насилваш дъха. Просто го осъзнавай. Поддържай осъзнаването си и в същото време започни да броиш дишанията си отзад напред, от 27 до 1, както следва. Аз вдишвам 27. Аз издишвам 27. Аз вдишвам 26. Аз издишвам 26. Аз вдишвам 25. И така нататък от 27 до 1. Брой на ум, като следваш издигането и спадането на дъха от пъпа към гърлото и обратно. Пълно осъзнаване на дишането и броенето. Дишането е бавно и спокойно. Продължи да отброяваш. А сега отдръпни ума си и се съсредоточи върху пространството пред затворените си очи.
Представи си пред себе си един прозрачен екран, през който можеш да виждаш безкрайното пространство. Пространство, което се простира, докъдето ти виждат очите. Концентрирай се върху тъмното пространство и осъзнай всички възможни явления, които се получават в него. Всичко, което виждаш, е проявяващото се състояние на твоят ум. Продължи с осъзнаването на това пространство, без да се въвличаш. Практикувай само и единствено безпристрастно осъзнаване. Представи си, че си в парк. Рано сутринта. Слънцето не е изгряло и паркът е пуст. Само ти си там. Оглеждаш се. Това е един красив, спокоен и тих парк. Виж как се разхождаш по меката и прясно зелено трева. Слушаш песните на птиците, приветстващи новия ден. Има градини с цветя, рози, жълти, розови, червени рози. Красиви рози, които ухаят около теб. Вдишай от техния аромат и виж капчиците роса по венчелищетата им. Наблюдавай насладата, която се изписва на лицето ти. Наблизо до градината с рози има езерце с рибки. Красиви златни рибки плуват между водните лилии. Виж грациозните им движения. Разходи се между дърветата. Забележи красивите дървета. Дървета с листа, с широки корени. На едно място дърветата оредяват и там се вижда малък храм с мека жълта светлина около него. Иди до вратата и погледни. Вътре е леко прохладно и сумрачно, с приятна приглушена светлина. Огледай се. По стените има красиви изображения. Виж как сядаш на пода, затваряш очи и притихваш. Обгръща те чувство за дълбок мир и хармония, докато звуците отвън избледняват в далечината. Продължи осъзнаването на медитацията вътре в храма. Остани там известно време, докато изпитваш всяка клетка на тялото си, всяко мускулче, това дълбоко усещане за мир и хармония, тишина и покой. Запечатай това усещане за дълбоко отпускане и покой. А сега върни осъзнаването си в пространството, което виждаш пред затворените си очи. Насочи вниманието си към това тъмно пространство. Наблюдавай тъмнината, която виждаш, много внимателно, с чувство за безпристрастност. Без да се въвличаш, само наблюдавай. От
Пусни ума си в тази топла и приятелска тъмнина. Ако се появи някакво финно явление, например цветове или шарки, просто отбележи това и продължи да осъзнаваш. Наблюдавай с любопитство. Ако се появят мисли, остави ги да идват и да си отиват, а ти продължавай да наблюдаваш тъмното пространство. Продължавай да правиш това с безпристрастно осъзнаване, като свидетел, като страничен наблюдател. Малко по малко започни да връщаш осъзнаването си тук и сега. След малко ще броя от 10 до 1 и с всяка бройка ще се разсънваш все повече и повече. Всяка бройка тонусът в тялото ти ще се връща и ще се чувстваш все по-свеж, по-бодър и по-отпочинал. Когато кажа 1, ще се събудиш свеж, бодър, отпочинал и много спокоен. Когато отвориш очи на 1, ще запазиш същото приятно чувство за лекота, за спокойно присъствие. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Полежи известно време спокойно, ако имаш нужда. Започни да раздвижваш тялото си и да се протягаш. Имаш време, не е нужно да бързаш. Може да раздвижиш пръстите на краката или пък на ръцете. Направи това движение, което е нужно на тялото ти да се разбуди. Когато се увериш, че си готов, може да се завърчиш леко на една страна, а след това бавно да се изправиш до седнало положение. Практиката по йога нидра завърши. Благодаря ти, че бяхме заедно.